Уважаеми зрители, добър вечер! Добре дошли на националния стадион Васил Левски. След 2 годишна пауза българският клубен футбол и българската национална телевизия, хванати отново ръка за ръка, ще влизат във вашите домове с най-интересните срещи от всеки кръг на професионалната футболна група. Тази вечер започваме с дербито Локомотив София и ЦСКА. Четвърти от миналото първенство Локомотив срещу третия и носител на купата ЦСКА. Сезона за тези два отбора, разбира се, вече започна. Това важи в най-пълна степен за отбора на Локомотив София, който започна пръв, така да се каже, от българските отбори. Участието му в евротурнирите, 4 изиграни мача без нито една загуба, но трябваше да преглътне отпадането след Дуспи. Армейците също след серия от добри контроли започнаха с успех за Суперкубата преди седмица срещу Литекс. Състава на домакините от Локомотив София с номер 84 на вратата Валентин Галев. Номер 8 Владислав Романов, 9 Преслав Йорданов, с номер 10 Марчо Давчев, с номер 11 Кристиян Добрев, капитан на отбора. Номер 14 Милен Лахчев, с номер 16 Искрен Писаров, 21 номер Коста Янев, с номер 25 Илян Гаров, 28 Атанас Атанасов и с номер 88 Румен Горанов, старши треньор на столичните железничари Диан Петков. Ето го и главният съдия на този матч Александър Костадинов от София. Ще му помагат Веселин Миришев от дясно от него и Крум Стоилов от Благоевград отляво. Състава на ЦСКА с номер 1. Повторен дебют на вратата на армейците, които днес ще играят в бял спортен екип. Райс Мбули с номер 3 Адемар Жуниор, 5 капитана на отбора Тодор Янчев, с номер 6 Костадин Стоянов, 7 Спас Делев, с номер 9 Мишел Платини, номер 11 Иван Бандаловски, с номер 18 Борис Галчев, 19 Апостол Попов, с номер 27 новото попълнение Янис Зико и с номер 29 Грегори Нелсън, старши треньор на армейците Милен Радоканов. Хубаво, приятно време през август за футбол. Дано да бъде приятно за зрителите по трибуните, които не са кой знае колко много. Все пак август е отпускарски сезон. Хората са на почивка, но все пак 3-4 хиляди зрители така се виждат под трибуните, най-вече на А сектор и на Г сектор, където е агитката на ЦСКА. Ето и как е разположил Деян Петков своите възпитаници. С 4 в защита, отляво Атанасов, в центъра Гаров и Лахчев, ляво Добрев, двама вътрешни опорни халфове Коста Янев и Иво Иванов. Пред тях Романов отляво, Давчев в центъра, отдясно Писаров, напред Преслав Йорданов. Подобна и схемата на ЦСКА. Пред Мбули отдясно Бадналовски, центъра Попов и Костадин Стоянов, отляво Адемар. Пред тях Галчев и капитана Тодор Янчев като вътрешни полузащитници. Пред тях тройка Зиков, центъра, отляво Нелсън, отдясно Делев и напред Мишел Платини. Вече всичко е готово. Всеки момент Александър Костадинов ще даде началния съдийски сигнал на 119-ти матч в А група между отборите на ЦСКА и Локомотив София. Старо съперничество между тези два отбора. Все пак ЦСКА е постоянен участник в А група с 64-ти сезон, който започва в момента. Локомотив с своя 61-и. Разсеяно действие на Иван Бандаловски. Романов овладява топката и е спрян на време от Бандаловски. Бандаловски беше контузен. Той не взе участие в матча за Суперкупата на страната. Две са промените, които е направил Милен Радоканов в сравнение с онзи двубой в Бургас преди седмица. Двамата крайни защитници са други в днешния матч. Бандаловски ще бъде отдясно. Той сменя Мартин Дечев, а отляво Трифонов е заменен от Адемар Жуниор. Другото ново попълнение в тези 11 бели фанелки, които са на терена на националния стадион Васил Левски. Ето го Адемар сега играе с топката. Връща към Костадин Стоянов. Адемар дойде от отбора на Черно море. Четири промени направил Деян Петков от онези 11, които започнаха в четвъртък срещу Шльонск. Променила, разбира се, малко и тактическата схема на Локомотив София. За какво и да реч. Гаров сменя в центъра на отбраната Танко Дяков, който получи контузия срещу поляците. На върха на атаката ще действа Преслав Йорданов вместо босненеца Мирза Мешич. На другите две промени Давчев започва за първи път в официален матч този сезон за Локомотив като титуляр. Той смени Иво Иванов. Това ще придаде на Локомотив малко по-атакуващ вид.
Атанас Атанасов, който виждате в близък план на вашите екрани, който действаше като ляв халф, също поляките, сега е на поста на десния бек. Той заменя там Варбанов. И Романов се включва на местото на Атанасов по лявото крило. Първи ъглов удар в срещата във втората минута. Той е за отбора на ЦСКА. Спас Делев ще го изпълни. Най-конвертируем футболист за състава на ЦСКА. Остро центриране във вратарското поле. Има непозволени действия на Апостол Попов срещу вратаря Валентин Галев. Все ми се струва, че можеше и повече хора да има на трибуните. Най-вече с оглед на факта, че ЦСКА се представи доста успешно в подготвителния етап. Отбора изигра 8 контроли, загуби само един матч, печели 5, 2 завърши наравно. Прибавям и успеха за Суперкупата, което по-моему би трябвало да потикне хората да поемат към стадиона. Хубав пас сега на Зико към Делев. Делев прокарва топката пред краката на Галев и извежда ЦСКА напред в третата минута. Мълниеносно начало на ЦСКА. Спас Делев отново е в прегръдките на своите съотборници. Получава овациите на трибуните. Нямаше какво да направи Галев. Бе изпуснат Спас Делев. А и паса, струва ми се, на Яни Зико беше вълшебен. Делев прекоси целият терен, за да отиде да поздрави агитката на ЦСКА. Трета минута, мълниеносно начало за червените. И бих казал лош старт за отбора на Локомотив София. Нямаше засада да измъкне се от тази ситуация Делев. И ето го паса на Мишел Платини. Той между Лахчев и Кристиян Добрев намери пролука със своята бързина Спас Делев и открива акаунта на ЦСКА в новия футболен шампионат. Отново Спас Делев играе с топката. Малко му избяга тя, все пак той намери начин да отиграе и да спечели ъглов удар. Още един ъглов удар за отбора на ЦСКА. Доста са работили явно в подготвителния период армейците. Така с един поглед се разбират футболистите в предни позиции. В случая преди малко Платини и Спас Делев. Сега ъглов удар за ЦСКА. Заучено изпълнение. Платини. Удар на Демар с левия крак. Топката е блокирана. Преслав Йорданов намери начин да подаде Коста Янев. Той веднага наляво, където е преминал Искрен Писаров. Искрен Писаров владее от дублиран от Давчев. Сгреши Писаров. Все пак топката остава пред движение на отбора на Локомотив София. Горанов към Коста Янев. Коста Янев дясно се включва Атанас Атанасов. Друго решение на Коста Янев да търси Романов в наказателното поле. Удобна топка за младия футболист на Локомотив София Владислав Романов, който между другото е юноша на червените. Райн Симболи. Миналата есен той дойде под наем от Славия, за да помогне на отбора в евротурнирите. Изигра и 9 мача в А-група, след което Славия го продаде на Криля Съветов. Няма и след половин година. Отново се върна в България, за да увлече отново екипа на ЦСКА с договор за преотстъпване с една година. Лахчев връща към Галев. Той кара топката в центъра. Преслав Йорданов добре се ориентира. Давчев. Остра игра на Галчев. Не засегна краката на Давчев. Топката е притежание на Локомотив София. Гаров търси с далечен пас. Искрен Писаров, който не е в положение на засада. Не можа добре да овладее топката Искрен Писаров и след това Адемар му отне. Той сега към Платини. Нарушение срещу Мишел Платини. Няколко интересни футболисти има в двата отбора. Казвам интересни с оглед на факта, че са защитавали цветовете и на ЦСКА и на Локомотив София. Страхотна игра на Мишел Платини. Страхотен трик. Яни Зико надясно към Спас Делев. Няма засада. Спас Делев добре овладява. Стреля с левия крак топката. Явно беше центрирана, не удар към вратата. Целта беше Зико да отклони, но не успя румънеца да го стори. Ето го Спас Делев, голмайстора на ЦСКА в днешния матч в третата минута и голмайстор от контролните срещи. Спас Делев се разписа два пъти срещу Литекс в събота за Суперкупата. Освен това, Делев кара още 3 гола в контролите, които изигра ЦСКА. Един от футболистите, обличали фланелката на двата отбора, е Коста Янев. През това лято той премина именно от ЦСКА в отбора на Локомотив София. И много бързо Коста Янев се включи в схемата на Деян Петков. Пасна добре в центъра на терена.
макар че бе изостанал с подготовката, вече взе участие в 3 от срещите на Локомотив София в евротурнирите. Другия е Бандаловски, който сега подаваш към Борис Галчев. Бандаловски премина пък през месец януари 2010 година в отбора на ЦСКА от Локомотив София. Януари 2011, простете. А иначе прекара няколко години в Надежда. И не само това, Бандаловски има отбелязан гол за отбора на Локомотив София в един от мачовете срещу ЦСКА. Завършил 1-1 през 2008 година на стадиона в квартал Надежда. Тогава като футболист на столичното Локо. Лахчев сега комбинира с Гаров. Отново Лахчев. Проблемът на Локомотив София е най-вече дали ще успее да физически да се противопостави днес на армейците, тъй като столичните железничари в четвъртък изиграха един много мъжки матч, много сърцат матч. Продължил 120 минути, раздадоха се футболистите в червено-черни фланелки, завършвайки 0-0 с Шльонск. След това Фортуна им обърна гръб при дуспите, засада на Преслав Йорданов. И по-голямата част от тези футболисти, както вече изпоменах, са на игрището. Ето го Деян Петков. Той пое отбора на Локомотив София в предпоследния кръг на есенния дял от миналогодишния шампионат. Дебютира в един лут матч срещу Славия, спечелен от Локомотив с 4-3. Вече записа 16 матча. Днешния му 17-ти матч начало на Локомотив в А група. Прибавям и тези в евротурнирите 4. Спас Делев не е в засада. Кристиян Добрев с колеблива първа намеса, след което поправи своята грешка. Ще има доста главоболие за Кристиян Добрев на левия бек срещу Спас Делев. Това пък е Милен Радоканов. И той е един от младите треньори, които търсят своето име в А група, както и Деян Петков, който преди малко видяхте. Подобно на Деян Петков и Радоканов дебютира начало на ЦСКА през есента на миналото първенство. Грегори Нелсън спряна от Горанов, чисто. Сега възможност и празно пространство пред Искрен Писаров. Той обаче не понечи да гони топката, въпреки че притежава добра бързина. Ето го Искрен Писаров. И остави на Костадин Стоянов да играе с нея. Тъч за Локомотив София. Остави Писаров на Атанас Атанасов. Давчев комбинира с Атанасов. Атанасов с по-силния си ляв крак се опита да центрира топката. Неуспешно. Адемар чисти. Кристиян Добрев назад към Лахчев. Румен Горанов. Към Давчев. Той му връща. Отново Румен Горанов. Забави се с Спаса Румен Горанов. Загуби топката. Тя отнет от Мишел Пътени. Той комбинира към Спас Делев. Продължава да задържа Спас Делев. Изпусна възможността добре да комбинира с Зико. Сега го прави. Румънецът се обръща. Зико, Грегори Нелсън. Двойно подаване. Атаката продължава през Иван Бандаловски отдясно, спрян от Владислав Романов. Владислав Романов, близък план. Само на 23 години. Той е един от талантливите футболисти в селекцията на Локомотив София, както вече изпоменах, юноша на ЦСКА, макар и да не е играл за мъж.